Уважаеми участници, в играта Тото 1-13 срещи поради отлагане футболният двубой между отборите Хекен и Юргорден, включена в 64-ти тираж, ще изтеглим служебен резултат. В машината са заредени 3 топки със знак 1, 4 топки със знак Хикс и 3 топки със знак 2. Оставяме ги да се разбъркат. Успех на всички! И изтегленият знак е 1. Честито на всички печеливши. Също поради отлагане на среща от Тото 1 10 от 10, включена в 64-тия тираж между отборите ЦСКА 1948 и ЦСКА София, ще изтеглим служебен резултат. Служебното предвиждане включва 3 топки със знак 1, 4 топки със знак Хикс и 3 топки със знак 2, а изтегленият знак... Ето го и него, изтегленият знак е Хикс. Честито на всички печеливши.